Аз съм FreshBG и днес играя Minecraft Pocket Edition, трети епизод. Първият епизод направихме тази малка къщичка, моите втори епизод това. Около... забравих да... Това нещо като лекавче, който не може да се бие, или път не може да цели с лък. Сега ще взема един лък, само забравих къде са вече. Ето. Имам един лък. Чакай да се върна на first person. Ето, връщам се. И ето тази овца. Нека ще бъде. Ето. Каква си магията опът направих. Направих е така. И аз я убих. What the fucking shot? Ето с хъск. За дърга бе. Ще умреш бе. Сега стъпен да спална хъсковете. Хъск. Ето ги. Ще ги спална. Мани, колко много трябва да спална. Не. Маши. Стоп. За всичко нас. Тук съм го отворил. Абе, никой тут. Абе, пиете си. Това само един ли излезнал? Не се мисли, че се мъртви, бе. Не се мисли. О, искай сега гледай, че има едни много яки стрими. Едни много яки сезон мъки. И те са уиди. Бе за 5 секунди. Ама... Това е много яко. Защото... Като дадеш някакво си зомби с това, гледай. Сега да коцали и то си... То си му взима демидж. Хоп! И то си умира. И така ти е по-лесно. И така съм си цели двамата. И те умират. Ето. Още съм го започнал и те си умират. Сам. Това е много яко да имаш Fortune, Wither, ефект, бе. А не едно. Едното е за слабаци, другото не е за слабаци. Ставам за това. Хъскове. Само хъскове. Без малки хъскове. Пълна са. Тук е една малка хъскочи. What the fuck? Защо не запалва палки вятър и волякни? И тук е при човек, който може да бие. Хап. Аз ще бъда на survival. Ще бъда на survival. И салям за този шум. Много салям. За този съм само, че баба ми прави печка. Печка. Чакай, аз съм на first person. Кой ще деша? Да. Забрам. Вече какво да трябва да правя? Game, Creative, Survival. И всички те ще искат. О, малките, не. Не и тях, бе. Те убирай, бе. А така е. Мани. Например, само е така си. Хоп, като пич. Умрете. И така мога. Тук да ще много добър. Умрете. Това е нещо като... Еде пуска. What? Има... Това човек с... Ай, направо. О, че съм ги пуснал, че те ще да спука.